Здравейте на всички! Този влог няма начало, затова го записвам сега. Надявам се, че ще ви бъде интересно и приятно гледане! Вчера ви показахме, че бяхме на откриване на Кико Милано в Парадайз. Аз имам огромна кутия с най-различни продукти. Майка ми също получи подаръци. Неочаквано за никой. Да, и сега ще ви покажа на бързичко какво сме подарили. Има крем. Gentle Face Cream. Аз както винаги не мога адекватно да отворя кутийки, всичко. Ще отваря много кофти. О, вижте каква капачка. Еко. Не знам дали да го отварям, защото след като го отворя, означава, че 6 месеца трябва да го използвам. Добре, няма да го отварям сега, защото няма непременно веднага да го ползвам. Така, друго имаме Eyebrow Pencil за вежди. Вижте колко са ми между другото тъмни вежди, защото вчера съм ги боядисала в салона. Много хубаво изглежда, такъв тъничък. Тук има четчица. И това. Само че това трябва някъде отделно да стои. Така че ще запазя кутийка за сега поне. Няма веднага също да го ползвам, защото сега имам един отворен. А другото е, всъщност аз сега исках да го проверя в интернет. Тук пише Wet, Weightless Perfection Wet and Dry Powder Foundation. Дали това е от тези фондютени, които бяха толкова нашумели, обаче бяха на друга марка. Може би това е същото, като кушон, но не е баш така. Има между другото и SPF 30. Лак за ногти, красив цвят, но аз обикновени лакове не ги използвам, вие знаете. Имаме матово червило. Много хубаво изглежда. Това ще се ползва със сигурност. Имаме някакъв друг фаундейшн. Значи, внимавайте, когато отваряте това, защото моето изпадна целия стик. Следващият продукт е очна линия, спирал, либо току-що открадна моят чехъл, спирала. Също няма да я отварям още, нищо, че тук нищо не пише, но все пак да не изсъхва. Ето това, червило с гланц, хубаво също изглежда, вижте, те са подобни. Даже ако ни кажа почти еднакви, подобни са. И ни остават три продукта и единият продукт е консилер. Тук направо всичко за цялостен грим. Коректор. Та коректор или консилер? Вие бихте казали коректор. Ето го коректора. И още имаме два продукта за устни. Ликвид червило и такова червило. Красив цвет. Това е нюанс 406. Смарт. Като мен. Ето вижте, каква огромна кутия с холине. Добре да си блогър. Признайте си го. Ние сме на вечеря с нас си, с моята майка, в много хубаво заведение. И да, видяхте. Ще пием винце. Както видяхте в предишните кадри, днес имах среща, една така неформална среща с някои от участниците от InstaCell. Прекарахме се страхотно и да, всъщност тази седмица, вече вие когато гледате този влог, аз ще отворя продажби за InstaCell 2.0. Най-вероятно, когато гледате, все още важат продажбите. Така че може да видите в описанието линк към сайта и да си запишете. Резултатите са наистина страхотни. Сега ще ви пусна няколко интервютата и сами ще чуете какво споделят участниците, които всъщност са останали много доволни от маратона.
Аз съм Петя, дигитален маркетолог съм и се занимавам с платена реклама. Работех с клиенти изцяло физически, виждахме се в лични срещи, но никога до сега не съм продавала през Инстаграм. И преди ми беше изключително трудно да взимам клиенти, тъй като всичко трябваше да се случва физически, отнемаше ми супер много време и просто в един момент прецених, че е най-добре да преместя ангажиментите си изцяло онлайн в Инстаграм. Продавайки през Инстаграм, разбрах, че е супер лесно да отвоя прихода, който до сега съм имала. Моя продукт в момента струва 170 лева, като това е интензивен маратон за 7 дни. В момента имам 10 човека в групата. Добре! Да. Честито! Да, благодаря! Здравейте, казвам се Аня Зунова. Треньор по хранене съм вече трета година, след като станах мама за втори път и реших, че трябва да влизам във форма. Никога до сега не съм имала продажби през Инстаграм и никога до сега никой не е успял да ме накара да разбера как се продава през Инстаграм и съм много щастлива за тази възможност, че точно ти, Вики, ми я даде. Имам 9 записани човека за моя маратон, който стартира след няколко дни и съм много доволна, защото успях да избия парите си. Аз съм Кристиана, от София съм, на 18 години съм и се занимавам с Инстаграм от 6 години, но по-така сериозно от 6-7 месеца, от октомври месец. Тогава започнах с Инстабум, а след това продължих и на Инстасел. И така към днешна дата, вече половината от местата за маратона са продадени. И остават половината, като това са, те са на стойност 500 лева, грубо казано. А общо от целия маратон би трябвало да изкарам около 1200. Вече сме в апартамента. Имам писмо, новото списание и плато. Много благодаря. Така изглежда апартамента. Ще се покажа къде гледаме. Тераската. Кухничка, всичко е беличко, чистичко, спалничка, тук има телевизор, гардероб, душ, таралня, това е добре, ето ме мен. Не знам за вас, а аз ще си взимам душче, ще си я купя и после ще ходя на вечеря. Това много гадно, че днес пропуснахме ден за плаж, по принцип трябваше да имаме 3 дни за плаж, но тръгнахме много късно, защото аз имах работа. Съответно, сега е вече към 6 часа, то вече не става за плаж, но утре ще се наваксам и може би сряда малко и обратно към София. Уля-ля! Моята коса не обича. Влага. Още се вървя. Вечерна тренировка. Даже колата не я виждам. Ето я, видях как колата. Айде, вече мисля, че всичко си взех. Така че, пожелавам ви лека нощ и до утре. Добро утро! Вече сме на плажа и днес сме поканени в новия Beach Club, който се казва Noir. Чакайте да ви покажа как изглежда всичко тук. Вижте, всичко е черно, стилно. Черни хабли, черни чадъри, черни шезлонзи.
моят туалет за днешната вечеря. Днеска сме на ресторант Бела Чао. Може би сте го виждали в по-предишния влог. Пак ще сме там. Здравейте на всички! Днес е последният ден от нашия престой в Созопол, Каваци. Отново сме на Ноа, нали така? Ноа? Ноер? Не знам. Вие ще ме поправяте в коментаря, вие винаги го правите. И този път не изпускайте тази възможност да ме поправите. Да, предполагам, че Ноа. Френска дума. Вижте колко приятно, толкова по-хубава гърце. Здравейте на всички! Днес е ден, в който ще направим награждаването на втората ни победителка, която намери диамант в нейната свещ и печели диамант на корда. Така че хайде да ходим да и направим този страхотен подарък. Приятни ми е! Очаквахте ли, че да ще спечелите? Да, даже бях сигурна. Верно! Сама си поръчах свеща, беше ми като нещо като награда за изпълнена задача лична и си я поръчах сама, бях сигурна, че печелището и въпри мен. Значи всичко от нагласата. Мисля, че... А, да е разкопчано. Значи ето така, с правилната нагласа се случват чудеса. И хората печелят диаманти. Трябва да взема 4. Имаме си диамантчето. Всичко е честно, ненагласено. Абсолютно подкрепено. Остава още един такъв. Може да си поръчате свещ и да намерите последния диамант. Искаме да ви подарим кордата на последния човек. Имате ли други диаманти? Това ще е първия. Много яко! Първия, да. Еми дано всичките са ви на късмета и така от нищото да идват още и още. Ето и наградихме втория наш победител. Остава само един диамант. Още много малко свещи, така че хващайте последния шанс за последния диамант. Искам да ви покажа как изглежда нашата свещ отблизо. Аз не я паля много-много, защото я пазя. Уха е уникално. Ароматът е Black Currant and Jasmine. Много-много хубава. И да, всъщност остава още един диамант, който е скрит в една от свещи. Те остават много малко, може би и няма 50 бройки, така че шансовете ви са 1:50 да спечелите диамант в ето такава свещ в нашата колаборация с Scandals от София Чернева и SSG. Така че оставям ви линк долу в описанието за тези свещи и се надявам, че точно някой от вас ще бъде последният ни победител и ще спечели ето такъв диамант на корда. Награждаването мина. Много ми хареса, че победителката имаше такава позитивна нагласа и каза: аз знаех със сигурност, че ще спечеля, така трябва. Така че настройвайте се и вие, поръчвайте свещи и се надявам, че един от вас ще бъде третия ни победител, който ще изтегли последния диамант на корда. А ние с мама дойдохме в Фантастико да направим седмичен пазар. Мама пише списъци, после отиваме веднъж на седмица-две да си напазаруваме, за да има какво да готви. И да, сега ще ви покажа какво взимаме. Ние с мама пак сме в Икея, защото тази жена иска да ме разори. Всеки две седмици сме в Икея. Все купуваме контейнери, кутийки. Нормално ли е това според вас? Сега купуваме контейнер за одеяло, защото одеяло трябва то да е в контейнер, като го пребереш от леглото. Отделно искала някакъв индийско шалте, да. Трябва ми кълъв за телефон си с надпис "Изтрий мръсотия от камера". Вижте каква миличка ми е мама. Този, това шалте, дето го купи вчера в Икея, сега така го наредила, значи това
не обръщате внимание на тази стълба, защото тя носи от Русия и перде за... много красиво перде, всъщност, не просто такова като за баня. Вие ще видите после, затова ни го махаме, за да може да сложим в банята. После ще ви покажам. Аз съм днеска с рокличка. Рокличка беше от About You. Ние отиваме на откриване на един магазин, който се казва Теди в The Mall. Поканиха ни да присъстваме и да, това ще ни е задачките за днес. До вечера, вечеря с една моя приятелка, с нейната майка и с моя майка. Аз да ви покажа с какво се здобихме от магазина. Това ще бъде поставка за обувки временна, която ще сложим там пред вратата. Тук можеш да слагаш един ред, тук отгоре слагаш другия ред и пасва идеално под размера. Чехли не баш, но може така да си сложиш леко, нали, да излиза. По принцип това е за кухня, поставка за шкаф с гаваема, но ние ще я използваме за обувките. Това е лот номер един. Оливия утре има рожден ден. Става на 5 години, цели 5 години. Закупихме за нея свещ. Също така взехме една... Сега ще кажа как се казва. Май гирлянда се казва на български. То пък на български ни пише. Окей. С цифра 5 гирлянда в цвят със свещ. И също така взехме за нея и балони. Розови. Така че всичко ще украсим утре и ще направим снимки за нея. И сме я взели, сега ще ви покажа какво сме я взели. От кучешката пекарна, това за главата, да се снима. Тя с колпачето. И донат, ето такъв донат, в който вътре ще сложим свещичката. Ето така. И... тя ще си го хапне, този донат. Между другото, съдики по състава, това много лесно може да се направи самостоятелно. Дадоха ни и някаква брошурка да видим за това, за БАРФ метода на хранене. Също така взех за себе си такива за коса, фибички. Май фибички се казваха, нали? Даже като правя това с ролката за къдране, ми трябват такива да си ги слагам тук. Взех е това и по принцип смятам да го използвам за гримове. Тук може да си сложиш четки или някакви молевчета. Тук всякакви фонгетени, сенки, други неща. Мисля, че е доста хубаво. 16 лева това струва. Има го и в черен цвят, но ние сме избрали прозрачен. И също така взехме едно такова огледало. Майка ми много харесва такива пластмасови огледала, просто защото са удобни. И аз имам розово такова, тя има синьо и просто видяхме същото. Абсолютно същото и то прозрачно, което, нали, доста по-добре, защото много удобно да си взимаш за пътувание и за вкъщи също, нали, така да го държиш. И ето абсолютно еднакви огледала, взехме ги за украсата, за да я засложим някъде е такова. Как се казва това на български? Пак забравих, чакайте да видя. Лепеща лента. Верно ли така се казва? На руски се казва скотч. А това са подаръци от самият магазин за мен. Имаме голяма свещ. Да, е такава. Също така имаме и формички за печене на мафини. И такива красив цвят. Имаме сламки, летни такива за летни напитки. Другото нещо, което ми подариха, е това много готино нещо. Много ми е ескефи. Държач за напитки надуваем. За басейна. Ще го изпробвам в басейна. Между другото, аз още не съм ходила на нашия басейн нито веднъж. И имаме такова малко тефтерче. Бележник. И просто такъв сладичък. Красивичък. И... турбичка с мопс. Аз ще се включа набързо. Ние сме в ресторанта.
което означава, че влогът ще приключва, но имам още едно нещо, за което май споменах и миналия път, но за всеки случай ще кажа и този път. Днес, когато вие гледате този влог, е предпоследния ден на продажби на InstaSell, моят маратон за продажби чрез сторито, така че все още имате шанс да се запишете, ако желаете, разбира се. Аз ще ви оставя линк долу в описанието и ако имате някакви въпроси относно това дали InstaSell е подходящ за вас, може да ми пишете в Instagram, отговарям на всички. Във връзка с това, ако пишете здрасти Купро, най-вероятно няма да говоря. Та да, надявам се, че този влог ви бил интересен. Ако е така, палец нагоре, както се спомняте, 1000 палци нагоре, излиза нов влог. Няма ли 1000 палци нагоре? Не излиза. Между другото, много лесно започнахте да си ми ги слагате тези 1000 палци нагоре. Айде да изчакаме да свърши юли и ще сложим нова цел 1500. Но този път ще се разминете и с 1000. Така че да, ако не ме следвате, може да ме последвате. Проверих оня ден, 55% от вас не ме следват, 45 ме следват. Така че ако ме гледат 10 000 души, 5500 не ме следват и 4500 ме следват. Тъжно. И да, слагайте камбанката, за да не пропускате новите ми видеа и до нови срещи.